нарекох тази презентация загадката на интерфейса, защото тук наистина има нещо, което не разбираме или някак си се опитваме да избегнем да разберем. На тази рисунка можете да видите парцел земя в околността на гора. Тук има някои много Интересни елементи. Има дървета, с техните клони, въздух, няколко плочи варовик, някакви храсти и разни други растения в различни области. И това е един интерфейс от 6 елемента. Това са дърветата. Въздухът, плочите и някои други неща, които наистина не познаваме съвсем точно, и някакви растения. Сега интерфейсът се определя като рязката граница на контакт между две вещества материала или фази. Всяко едно от които може да бъде твърдо, течно или газообразно. Това е казаното от Дейвид Уилямс за тази дефиниция. Тук виждате няколко господа и дами, представляващи съвета на Европейската общност за биоматериали. Те са от няколко европейски държави. Ето, например, Сандърс Доунс, Мариан Барбоза, Ян Файен, Уве Солтеш, Пауло Джусти и тук накрая е Марсел Йозефович. Избрах тази снимка, защото тя означава, че трябва да има сътрудничество, за да се разрешат проблемите с интерфейса и поведението на биоматериалите като цяло. Тези личности представляват различни области в науката, за материалите и в медицината. Господин Марсел Йозефович е химик и е написал обзор за ситуацията на биоспецифичното. Молекулярно разпознаване в живи системи, според което то се смята за основаващо на принципа на ключалката и ключа, предложен от Емил Фишер. Възоснова на тази концепция синтетично се произвеждат биоспецифични полимери, чрез прикрепване на биоспецифични ключове към полимерната верига. Това е. Много важно, защото именно Емил Фишер през 1894 г. достига до принципа на ключалката и ключа. Прави го при изучаване на химията на захари и показва, че единствено ако структурата е съвместима с ключалката, те могат да се трансформират и да се имплантират в организмите на животни. Той е един от лауратите на Нобелова награда през 1905. -та. За да се постави имплант в тялото, в жив човешки организъм, е необходимо да се направи дупка. Следователно, е необходимо и да се познават всички процеси свързани с заздравяването на рани. И тъй като времето ми тук е ограничено, реших да ви дам информация за лекуването на рани чрез компилация от текст и фигури от някои сътрудници на доктор Райхерт. От университета Дюк. Можете да видите тези статии в интернет с учебна цел. Копирал съм тази информация, която е с свободен достъп и можете да я разгледате през вашата система системата на вашия университет. Сега ще се върна малко назад. Това, например, е рана на 4 седмици, след като е направена колостома. Тук виждате извънклеточното пространство и тези фибри. Израства някакъв фиброзен епител, за да покрие тази област. Това са. Много клетки и. някои клетки с различни функции, които са повлияни и не могат всъщност наистина да разберат как, например, е направена базалната мембрана и. това, че растат, е много важно за епитела и им е нужно някакво напътствие. Това е, например, едно от нещата, които трябва да разберем, ако искаме да вмъкнем имплант, който перфорира повърхността на кожата. Има сходно положение и за перфорирането на други органи. Покрити, може би, сепител в стомаха или някъде другаде. Сега за имплантите. Събрал съм известно количество морфологични данни за първите ми 40 постмортем случая. Това беше публикувано през 1968. Тук виждате един покрит с силикон водач и покрит с платина електрод. И по това време въпросът беше какво се случва на водача и на батерията. Виждате, че тук има нова тъкън около електрода, а в съседство виждате някакъв тип от миоцитите на сърцето. По това време не беше съвсем ясно, защо сърцето и неговите клетки, миоцити, Изглежда по някакъв начин толерират този постоянен електрически стимул. Беше демонстрирано и в наши дни е редовно използван процес за пациенти, които се лекуват от проблеми с сърдечния ритъм. Така, тук е изложена информацията за домашно. Реакцията на клетките и тъканите и реакцията на материала се срещат в интерфейса. И е необходимо да се разберат механизмите на зарастването на ранните, на клетките, на извънклетъчната матрица. Цялото нещо може да се разбере само ако се следва. Принципът на ключа и ключалката. Това е от съществено значение за прикрепването на химически мостри. Ето тук от лявата страна виждате злополуката с един имплант, поставен в бедрената кост на пациент. Тази информация събрахме през 1981 г. Виждате тук бедрена кост с щупена ябълка и в ябълката беше поставен някакъв пирон и тя е частично некротирала. Тук виждате пирона, който отива надолу към вътрешността на бедрената кост. Една плоскост – гребла, друга плоскост – серклаш. И разбира се, този начин не се толерира. И можете да видите ясно в този измерен образец, че коста е много остъргана при връзката си с живите зони тук и в проксималната зона. Така че това лечение е прекомерно и е един опит да се спаси крайника и пациентът да ходи отново. Въпреки всичко, някои принципи не са били спазени. Но разбира се, да се поставят всички тези материали на повърхността означава, че мускулатурата е повече или по-малко разрушена и резултатът е истинска катастрофа. От другата страна виждате друг имплант, по-модерен тип имплант. Той е оцветен в някакъв цвят, има метална глава и Цялото това нещо е поставено в бедрената кост. Виждате също така и техниката на прикрепяне на ствола с цимент. В този случай циментът е поставен прецизно, така наречения свързващ костен цимент. И. Този цимент се поставя в и между костните трабеколи. И разбира се, проблемът, който възниква тук, може да не е в първия етап, след имплантирането, а по-късно. И това е документирано на тези две фигури, където виждате. Циментираната зона тук в по-голямо увеличение и костните трабеколи, а това е костен мозък, и можете да видите това оцветяване на коста. Тази техника беше приложена на срязаните участъци, и това табло е от фон коса оцветената кост в минерализираната зона на коста. И фоксинът, това е меката тъкан наоколо. И тук виждате ефекта на този цимент. Този цимент е вторично киселинно вещество. И тук ни се дава обяснение за това. Тези промени в цвета и в средата. Това е по-напреднал стадий на такъв тип циментиран ствол. И интерфейса между цимента, който е тук, с цирконовите частици, въведени, за да се направи циментът. Регулярен избор. А тук виждате част от останалата кортикална част на бедрената кост и меката тъкън между тях. Тази мека тъкън се генерира частично като реакция спрямо областта на увредената кост, и ето тук тези останки от тръбеколите и факта, че тук, вътре, има нещо ново. Материалът, който виждаме тук, е като някакви останки от цимента от едната страна и особено, компонентът на тези цирконови частици. Има и други възможности да се фиксира ствола без използването на цимент. Ето тук имаме пример за нециментиран Имплант на бедрена кост. Виждате тук напречно сечение на този имплант. Той е покрит с един микрометър тънък слой. Много малки частици титани. Търговски пречистен титан и преседя в този пациент по-малко от една година. Виждате тук напречното сечение на кортикалната област и много важното прикрепяне към коста поради неизползването на Коста. Тоест, тази кост не се натоварва и разтоварва, както обикновено, заради ниската дистанция, постигната чрез разработването на този нов вид имплант с трафик през ствола. Това е в страничната част, после в предната, задната. И средната част. Тоест, в тази област, трабеколите явно могат да улегнат и да дадат тази картина на междинните трабеколи, разположени тук, в кухините на повърхността. Това е малко или повече успешно, по-високо увеличение на цялото нещо. Важното е да се признае, че тук няма трабекуларно прикачване от страничната страна, а само механично налягане или декомпресия. И като отидем на по-силното увеличение, това е отсветяване от фон коса и парагон, виждате, че фактически в новосъздадената кост има минерализиране по стандартния начин. И тук седи в контакт с повърхността на титания. От другата страна виждате нещо от Многоядрените клетки, макрофаги и фибропласти, а тези макрофаги съдържат някои малки частици от повърхността. И така, очевидно тъканта. Костната тъкан може да толерира известен брой частици. Но не твърде много. И наистина не знаем центърат на този феномен. Това е друг случай, при който имаме имплант в лявата раменно-акромиална става. Подмяната е била преди две години, а смяната на протезата преди три месеца. Случаят е на възрастен човек, а снимката е заснета поляризирано при този човек. Това означава, че имате биопринтове на частиците и виждате това огромно количество частици. Разбира се, това е наистина голям проблем за тъканта да функционира по нормален начин. Това не е възможно. Макрофагите са преобладаващи в тази ситуация и те съдържат частиците. Това е имуно-изследователското отсветяване за макрофаги. Това е PGM1. Операцията. Играе важна роля, например, за тези шапки на Моршер. Виждате белезите тук и генерирането на частици е нестепенувано. Фазирано е. Виждате, разбира се, и тези частици в съседство с импланта. От другата страна виждате, че няма частици те може да се зародят в контакт с тази титанова повърхност. Преди няколко години се занимавахме с проблема за натоварването на тъканта от тези различни видове вещества – желязо, хром, никел, кобалт – в съседство с имплантите – и тук виждате една компилация от нашето проучване с брой изследвани случаи, максимално натоварване, минимално натоварване и необходимост. И ако мислите, че това може да се толерира, истински грешите. И така, частиците. Влияят на клетките и тъканите. Механичното несъответствие генерира частици. Така, самият имплант в ствола става много по-малко устойчив, отколкото в коста. И това несъответствие прави интерфейса такъв, че има дръскотини, освобождаването на частици не може да се избегне. Важен е, разбира се, и размерът на частиците, дали са милиметри, микрометри или нанометри, както и броят на частиците. Някои частици може да се толерират, но ако лимитът Не се разпознае, може да възникне възпаление. Частиците предизвикват възпаление. Тези частици могат да бъдат транспортирани до лимфните възли в зоната, до отдалечени лимфни възли, до далака, костите и дори в мозъка. И това е наистина нежелателно. Нанометрични частици обикновено не се наблюдават под светлинен микроскоп, но влияят на дейността на възпаление и все още не са много добре разпознаваеми. Беше зададен въпрос за наночастиците срещу микрочастиците. Получихме тези данни в сътрудничество с един институт за изпитване на материали в Берлин. При сравнение, те са сходни с микрометричните или нанометричните размери. Поредността е размер в нанометри, микрометри и накрая. Милиметри. Това, което бих искал да покажа е, че в нашия нещо като експеримент с микрофаги, ние извлякохме един тип. Виждате различните свойства. На частиците. И виждате, че има една важна разлика взета потенциала. Вета потенциалът е електрическата способност, на повърхността на частицата между минус 14 и плюс 7. А ако погледнете относителните стойности на свойствата, има разлика между микрометри срещу нанометри. Използваме също и мерки за зета потенциала, как ще бъдат въведени частиците в средата, на клетъчната култура. И тук също има важни разлики. Това означава, че частиците имат различна способност да привличат биологични молекули и да променят молекулите, може би, в съдържанието на протеини. И това е важен момент, защото тези повърхности, тези частици се променят постоянно. Наскоро проведохме още няколко изследвания, като Взехме някои гени, които се изразяват чрез тези макрофаги. Знаете, че макрофагите обикновено са имунизирани срещу различни микроби. А на повърхността на тези микроби има някакви свойства. Които са FC рецептори, допълващи рецептори, прочистващи рецептори, интегрини, лектини, толообразни рецептори и така нататък. И те повлияха на макрофагите като активиращи сигнали или възпиращи сигнали. Имаме списък от рецептори, които също използвахме за това генно профилиране. И резултатът е много интересен, защото видяхме, например, 14F алфа. Това е отрицателен контрол, положителен контрол, микрометри, нанометри, и нанометри корунт, алуминиев окис. Виждате, че частиците от корунт с размер в микрометри винаги отхвърлят реакцията и производството на 13F алфа в противовес на негативния контрол за различни периоди от време 24, 48, 72 и 96 часа, докато има драстично нарастване на производството на TNF алфа за частиците с размер в нанометри нормалният диапазон, който е посочен тук, дори и след 96 часа, все още показва 58-кратно нарастване на РНК и 10-кратно за протеина. Положението е сходно и при корунда с стимулиращ ефект в този експеримент. В практиката трябва да сме много предпазливи с нанометричните частици в тялото. Сега бих искал да премина на една друга тема. И това са биоактивните материали. Биоактивните материали са изобретени или открити от Лари Хинч. Тук виждате снимка на Лари Хинч. Поканен е тук, за съжаление през декември. Ето това е Лари Хинч. И Майкъл Септън, и. Джун Уилсън и Янас и Солтеш. Тук са на Третия световен конгрес за биоматериалите в Киото през 1988. Този господин Лари Хинч вмъква принципа на биоактивните материали, в няколко книги. Една от тях бе наскоро публикувана. Той разделя класовете на биоактивност на а остеопродуктивни или остеостимулиращи биоматериали и разтворими силикони, фосфорни видове, калциеви и натриеви йони. Които влияят на факторите на транскрипция и активирането на гените. Другите са свързани с остеопроводимост. През 70-те направихме подобни материали, като Университета на Флорида. Знакови материали, като UF-45S5 и други. Това са материали. И трябва да кажа, аз унищожих приложението на тези материали, за да се ползват за импланти в Германия и, ако щете, също и в. Европа. Тук виждате някои познати лица. На една от срещите ни в Берлин през 1983, тук виждате някои от хората, занимаващи се с тези материали. А именно Томас Албрекцон от Швеция, Ханс Фентлих от Виена и Фолкер Штрунц от Берлин. Повърхностите на тези материали се променят. Ако ги поставите, например, в някакъв разтвор с PH7, керамичната част, минерализираната част, се разтваря по-рано от кристалите, от кристализираната част, както виждате тук. И това е още по-драстично, ако намалите разтвора на импланта, ще видите, например, че PH43 ще промени повърхността значително. Така че постоянно откривате различни структури при имплантирането и след имплантирането. А мултипликацията се получава, например, от промяната на ph то и оборота на течности. И това влияе на клетъчната активност. Тези класове биоактивни материали имат способността да покриват повърхността на имплантите. И след 60 дни, например, се вижда, че до 90-95% от повърхността е минерализирана. Това, разбира се, беше много интересно. Обаче, ако погледнете, Повърхностите, например, повърхността на този костен материал, след 3 дни ще откриете микрофаги. Те променят повърхността. Макрофагите провеждат киселинна фосфатаза, както виждате тук. И след 7 дни, тук ще има само костна повърхност, т.е. всички микрофаги ще са изчезнали. Защо те изчезват с времето и от повърхността все още не е съвсем ясно. Но знаем, че коста като повърхност на материалите, това самосъздаване, може да възпрепятства минерализацията, както и различни промени на клетките. Тук виждате, например, някои клетки, които не приличат на кост, а са като някакви други различни хрущялни клетки. Това въжи също и за повърхността на калиево-циркониевия фосфат. Наблюдава се, че в тази част на коста тя не е все още правилно минерализирана. Тоест, процесите на минерализация. Играят важна роля. Тук, например, виждате минерализацията на първична кост. Тук има матрични турбички и тези матрични турбички имат свой специален начин да се развиват и могат да се видят в младите първични кости. Има и още една възможност, а именно, че в минералът на импланта има органичен апетит към същия материал, като при контакта с минерала на колагена и коста фоколността на този материал. Интерфейсът на имплантите се променя с времето по структура и химия. Клетките и тъканите, които не се използват, се абсорбират и изчезват. Това е важен момент. И най-малките частици са най-опасни. Това ще е тема за дискусия. Има още една част от моята лекция. И това е възпалението. Тук, например, виждате отворената лява камера на имплантирането на имплант на аортна клапа и виждате, че Повърхността на аортната клапа и повече или по-малко е разрушена от бактериална инфекция. Е, това наистина е голям проблем при използването на материалите за импланти. Това е друг пример за подмяна на аорта. С колагенов материал. И тук отново виждате бактериите и пациентът почина. Друг свързан с имплантите проблем. Гръбначният стълб беше прекъснат и имаше имплантиране на тази титанова решетка и някакви фиксатори. И цялото нещо се инфектира и пациентът почина. Това, разбира се, не е обичайният изход, все пак трябва да признаем, че се занимаваме с пациенти с множество заболявания. Те имат сърдечно-съдови болести, например артериосклероза, стенози, аневризми, имат метаболични заболявания, диабет, подагра, остеопороза, остеоартрит, спондилоартропатия, хронични възпаления, с хроничен полиартрит, пиелонефрит, гломеролонефрит, хепатит, както и травми и фрактури на костите. Така че ние се занимаваме с прости системи. Разбира се, има и други приложения на имплантите, като например да се замени част от аортата с тампонада. От друга страна, може да се имплантират и стентове, стентове например за общия жлъчен канал. Но това е само много краткосрочна възможност да се освободи пациента от тромбове. Тук, например, има също и допълнително увреждане на тъканта, в този случай на тумор, след имплантация на стента в жлъчния канал. Тук виждате карцинома, който се е разширил от панкреаса. Проблемът, особено при млади хора, е разкъсването на жизнено важни връзки. Това се случва най-често при лица от спорта. Тук, например, виждате реакцията около заместителя от карбонови влакна на лигамента на вътрешната възглавничка. Ето още един пример за проблем, възникнал при подмяна на сухожилието на вътрешната възглавничка, при което виждате едно важно възпаление и реакция в съседство с този материал, който в някои области е прекъснат. Това е изображение от магнитен резонанс на една такава подмяна на лигамент на вътрешната възглавничка. Виждате, че има събиращи се влакна по повърхността и близо до повърхността. Винаги моля хората да се опитат да намерят начини да направят странично прикрепване на изкуствените материали, тези колагенови влакна, към просто структурираното свързване, осъществявано в ставите и сухожилията. По-специално сам Штуп от Северо-Западния университет, който разказва за самоорганизирането на клетките, и този принцип на самоорганизирането на клетките би трябвало да се използва за колагенови влакна, мембрани, фасции, лигаменти. Има и други кандидати за това. Вече стигам до края. Преди години Антони Кристина каза за надбягването на микроорганизмите към повърхността. И това означава първични инфекции, както и вторични инфекции. И разбира се, ако сте имплантирали материал, замърсяващ трасето на имплантацията, може да се получи междинна бактеремия, и така. Загуба на импланта. Въпросът е също какво е успех или провал. Необходими ли са ни експерименти върху животни или да лекуваме хора без достатъчно изследвания, за да избегнем опитите с животни? Това е важен момент за развитието на областта и. Аз съм на мнение, че. Реално. Ни трябват експерименти върху животни. И причината за това е, че инвитро тестването на клетки не предвижда поведението на тъканта. Имаме неразрешени проблеми. Като, например, прикрепването на колагена и самоорганизирането на биоматериалите в извънклетъчната матрица, прикрепването на епител за кожни импланти. Също така, свързани с наночастиците и хора, живеещи с наночастици, поставени да живеят в среда под някакъв разтвор за нерви и лечение на нерви. Проблем е и бактериалното, вирусно и гъбично замърсяване. Това означава, че развиването на биоматериали трябва да бъде по някакъв начин лекувано и избягвано. Сериозен проблем е също резистентността към лекарства. И така, след презентацията ми, може би нещата изглеждат малко по-цветни и разбираем и за вас. Можете да използвате тези материали за информация или за каквото поискате или да ги включите в учебната си програма. Много ви благодаря.